Здравейте, приятели! Включвам се от занималнията на мама Купон! Днес ще говорим за лакомото мече! От Англия. Авторът Емилян Станев разказва за едно малко мече, което било много лакомо. Най-много обичало мед и търсело винаги нещо вкусно за ядене. Един ден мечето намерило много мед и започнало да яде без мярка. То искало да изяде възможно най-много мед. Скоро коремчето му се припълнило и започнало да се чувства зле. Не можело да играе и да се движи и разбрало, че лакомията му причинила неприятности. То разбрало, че не трябва да се прекалява с нещо, дори и когато му е любимо. Бъдете разумни! Чао, приятели!